Газовата криза прекрачи прага на Западна Европа. България беше първата държава с спрени доставки, но Европа вече усеща ударите от пускането и спирането на кранчето на руските доставки. Франция опитва да дисциплинира обществото си за икономии. Как посреща газовата криза едно семейство във Франция, но как посрещат икономиите и една популярна българска двойка там. Петя Желева проследи темата. Много се радвам да те видя. Петя, здравей! Лора, здравей, успешен старт на новия сезон на предаването. Благодаря. И много доволни зрители с всяка изминала неделя. Европа безспорно изживява най-тежката си енергийна криза от десетилетия. Инфлацията на много места достигна пикове, но те все още има на къде да вървят нагоре. Във Франция действително ежедневни призиви за пестене на ток, за пестене на ресурси. В противен случай най-лошият сценарий очаква и французите, и всички европейци тази зима, за това призова френският премиер. Заради големите горещини това лято и заради това, че се повишиха се температурите на водите, на реките, Франция трябваше да намали своите електроцентрали, да затвори отделни реактори, защото не беше възможно те да продължат да работят в обичайният си капацитет. И така страната от най-големият европейски износител на ядрена енергия се превърна в вносител. Как обаче обобщено изглежда ситуацията във Франция? Към този момент нека кажа, че населението не е толкова разтревожено от това, което ще се случи тази зима. Нека видим в следващото видео. Енергийна криза, инфлация. Понятия, които бързо изместиха фокуса от COVID-19, парализирал света през последните две години. Пред опасността от недостиг на електроенергия тази зима, изходът е само един – намаляването на потреблението. И предлагам да го направим заедно. А примерът трябва да дойде от управляващите. Категорични са във Франция. Правителството, разбира се, трябва да бъде първото, което даде пример. През септември всяко министерство трябва да финализира свой план за пестене на енергия, за да намали потреблението си с поне 10% през следващите две години. Животът за много европейци става все по-труден, сметките по-високи, а доходите недостатъчни. Вече не купувам месо. Много рядко. Всъщност, само през уикендите. Дори цените на багетите в близост до дома ми се повишиха. Това е притеснително. В големите икономики инфлацията скочи до рекордни нива през последната година. Във Франция тя е близо 6% и все още е далеч от своя пик. Инфлацията е тук, тя е дълготрайна и ние няма да се върнем към нормалното утре. Емо и Гери акостират на Лазурния бряг преди 20 години. Родители са на три дъщери. И макар животът им да налага нуждата от определени икономии, споделят, че все още не усещат тежестта на кризата. Притеснени са от високите цени, но не във Франция. Аз, например, констатирах, че в една верига магазини, която я има в цяла Европа, една опаковка моцарела тук във Франция струва два пъти по-евтино, отколкото в България. И това за мен беше голям шок. И се чуда как българите с стандарта на живот и със средната заплата могат да си го позволят. Още при избирането си френското правителство постави като свой приоритет покупателната способност на гражданите, а мерките в тази посока не закъсняха. Френската ривиера може да е едно от най-скъпите места в Европа, но именно тук зареждаме бензин за евро и 40 цента за литър, което е с 40 стотинки по-малко от средната цена на същото гориво в България. От днес, например, влезе в сила още едно предложение, което намали бензините с горивата с още 12 сантима, което не е малко. В момента намалението е 30 сантима. И мисля, че французи са доволни. През юли Франция създаде наръчник от мерки за пестене на електроенергия, а президентът Макрон призова за усилие от страна на всеки гражданин в името на общата кауза. Аз виждам, че с телефоните сте много добри, обаче ще слушаме ли Макрон, който ни казва, че всеки път, когато не сме в къщи, трябва да изключваме домашния рутер, защото той точи изключително много енергия. Няма да го слушам. Нас не ни идва на ума, като излезем да го изключим. Например, като си махаме телефона от зарядното, мама винаги казва да се махне също от контакта зарядното. Аз се възхищавам на ентусиазма, с
който тези мерки бяха приети от обикновените хора. Тоест всеки внимава колко дълго ще си пуска климатика, просто всеки гледа да е съпричастен по някакъв начин, защото все пак всички сме от една и съща планета. Всички сме част от една планета, но не всички сме еднакво засегнати. Начин на живот не се е променил много, въпреки инфлацията, която цял свят засегна, кризата след войната в Украина. Това на нас не ни повлия. Да ви кажа, продължаваме да живеем същия луксозен начин на живот и да водим почти същия начин на живот от преди 4 години. Тук е при мен най-газдарият. Който може да си го позволи да заповяда. И все пак никой няма да ни повярва, че от нищо не се лишавате, да. Защото трябва да бъдем внимателни. Да, ето, знаете, и френското правителство, и Емануел Макрон призоваха да пестим повече ток, да сме внимателни с използването на климатиците. Вие, например, спазвате ли някоя от мерките, които френското правителство наложи преди месец и половина? Аз искам да отговоря, че ние не спазваме, т.е. не се лишаваме от консумация на ток, на вода или каквото е, и живеем в Суперкан. Който знае в Кан какво представлява да живеем в Суперкан, е наясно, да. И ние не спестяваме от ток, от вода и не се лишаваме. Суперстар. България се готви отново за избори. Какво бъдеще виждате за страната ни? И бихте ли се върнали да живеете в България? За постоянно, мисля, че не бихме се върнали да живеем за постоянно. Точно така. Трябва просто да проверим по бизнес в България. И след това вече се прибираме тук, където на нашето място. Нашето истинско място, което нали станахме тук популярни и известни. На Френската ривиера. И сме да твърдя, че сме едни от първите българи, които стават известни в чужбина и чак едва на територията на България. Няма друг човек, който дойде в Френската ривиера и първата му реакция да не е къде са пиленците. Къде са пиленците от Монакото? Тоест Френската ривиера е свързана с нас. Пряко или косвено, вече е факт. Вие сте част от историята на Френската ривиера. Абсолютно. Да. И то мисля, че трябва да продължи тази. Приказка трябва да продължи. Да, и тя ще продължи и до края. До край. Вижте какво правят за нас в Шатуде Месардия. Ние не виждаме бъдещето си в България, защото първо доходите са доста ниски. Уж сме държава, членка на Европейски съюз, а доходите са коренно различни от цяла Европа. Аз също мисля, че още е рано да България да се приеме еврото, понеже не сме готови. Изобщо психически и финансово. Ще сме за приемане на еврото като валута. Когато се оправи нашата държава, първо трябва да стъпи на крака, трябва да се изчистят. Някои работи трябва да се изчистят. Има много голяма корупция. Да, най-вече корупция трябва да се изчисти. Най-вече там почва корупцията. Парламента долу нищия тази. Първо това нещо трябва да се изчисти с корени и тогава вече да се мисли за влизане в Шенген. Но не е рано. В принцип, нека остане, може да сме 10 години трябва да стане минимум. Ти започни пиво още. Да, ще започни. Да, ти си отново. Чекай, нека да ми е това само. Ами аз бих искал да кажа, че в България има много хейтери относно начина ни на живот, който водим тук на Френската ривиера. Той е един от най-добрите, най-високите, бих казал аз. Защото умеем да се огажем, но не искам. Българи, които могат да си позволят нашия стандарт. Има, но само за 5 дена и се прибират обратно към България. Реално те са тук туристи, но ние тук си живеем постоянно, си живеем така. Не мога да направя тази разказ, че ние си живеем постоянно, докато хора с финансови възможности в България идват за 5 дена, за 10 дена, макс, защото и вече им идва скъпо. Това го знаем. Колкото и груба да бъдем, нали? И си в България нефтеното. И след това си отиват пак нефтеното. Да може там си вече. Там са велики. Кой е голям газар, мога да дойде тук да се направи да го видим. Кой газар, нека да дойде да живее с нас наравно 4 години. А, така. Да видим колко е газар. Има ли звездички? Тополи ви, приятели? Защото сме поредния Rolls-Royce. Готния коринан. Поредния Rolls-Royce в Монако. Целувки, приятели. Специален поздрав всички хейтери. Специален от най-големите. От най-големите. Тишкари. Абсолютно. Особено семейство Димитрови, пиленство от Монако. Пак сме си вкъщи в Rolls-а сред звездичките. Кой да е вече? Джипа е коринан. Коринан.